Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в ZoneBG Yardes. А сега, приятно гледане! Чакай да видим какво ще строим сега. Тъжно... кит... око... айде кит! И какво ще направим на детето? Кит! Къде е дете? Къде? Уейл! А! Кит като кит! Като гърбат кит! Оу! Аз мисля дете, защото на английски. Чакай да намерим цветовете. Аз предлагам ето... някакво синьо. Чакай. Ще сложа вода. Секунда. Е, такова синьо предлагам. Не, брат! Трябва... Няма да можем във вода. Ще можем. Виждаме ли, че си идеално е? Ето, вземи тези два цвята, с тях ще го направим. Какво? Моби Дик ли ще правиш? Не знам какво е това. Давай, прави, айде! На нищо няма прилича, аз ти казвам да левкам. Давай, ще стане, виж сега. На мен целта ми беше да направя истински хубав кит. Ето, истински хубав кит ще стане. Брат, по-дебел бе, какво е това? Те са грамадни. Знам, че са грамадни, ама... Мале... Я да видим това до къде. До тук. Така може би. Да. Окей. Тук трябва да направим опашката. Ще му направя отворена устата как поглъща хрил. Окей. Мале. Бля. Да, не сме правили такова животно. Надявам се да се получи. Опа да. Добре, аз му затворих задната част. О, затвори ли му я въсе? Стана добре, между другото. Радвам се. Какво ще направим да излиза от дупката му? Вода. Затвори излиза от дупката. Стой сега. На други неща, които могат да излизат от дупката му. Какво, монстър? Викам, че има и други неща, които да излизат от дупката му. Абе, айде сега. Само да измисля някакви добри зъби на кит. В смисъл, защото то нали знаеш, че не са точно... Да. Между другото, можеш ли да... да му напълниш устата с вода и вътре да пуснем рибки да мръдкат? Това би било идеално, човек. Ами, как ще му я напълня? Аз не съм от пълначите, не мога пълня добре неща в Майнкрафт. Добре, сега ще видим, чакай. Ще трябва ти да пълниш. Да, ясно. Какво се случи сега? Защо не стана така както трябва? Прелест. Добре, една секунда. Да видим дали това ще се получи. О, да. Идеално. Я, монстър, кажи какво мислиш за това. Бруталио. Не, че го виждам, де. Остата му е идеална, само че знаеш какво ще направим? Око му, брат, трябва очи. Направи му очите. Запълни водата, така ли, остата. Чакай. А там да не ти казвам. Каква е тази опашка, бе? Ти не си ли виждал опашка на кит? Аз не съм я довършил. Аз ще направя, молят. Окей, аз ти сменям зъбите, защото ти си му сложил някакви... много ефтини зъби, човек! Брат, изобщо не ми харесват. Ето така. Еми, такива зъби съм намерил, такива му сложи. Чакай, ти там си му обърнал един зъб. Аз си мислих, че така си го направил нарочно. Па може и нарочно, ма да съм забравил, че съм искал да го направя. Не знам. Добре, супер. Трябва му направиш очите обаче. Виж му опашката. Не знам, да, опашката му е топ. Изглежда много яко. А, ръчички трябва да направим, плавници. И ръчички, бе. Плавници. Ръчички. Аз ще му напъти от другата страна. Чай само да видя откъде започва. Така, ето тук. Това ще бъде трудно за прекопиране. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Окей. Ето така, виж го как е точно и го направи от другата страна. Брат, да. Моля ти се бе, това не е кит бе. Моля те, какво направи бе, махни ги тия неща. Не, няма да го съсипаш по този начин. 4. Така. Имаме 3 назад. Хайде. Дай ми бяло. После имаме
така. 4. Брат, май няма да му ги направя еднакви. Да. Опитай се, бързо имаш време. Да, опитвам се, стой. Така, после имаме. Браво, аз къде му направих едното около сега? 4 май. Не. Мале, човек, не знам как си му направил това, обаче... Абе, горе-долу може и да стане едно към едно. Не, не е станало. Нищо, хората няма да забележат. Ще забележат, така че го оправи. Оправи го. Абе, добре, чакай. Абе, брат, куси! Готово. Направихме го. Не, въобще не е така, но добре. Ето виж! Можехме да направим сладък кинта, за това исках да изглежда странно. Ма не е сладко, това е ужасно! Добре. Ето виж, нормален кит, странични очи, като хората. А това да, другото не е. Да, зъбите не са му се получили. А. Вау. Братко, кой е това? Това не е кит. Не знам! Чудовище! Това дори няма да мръдна, за да го разгледам. Мхм. Ето ни го и нашия. Най-прекрасното създание на този свят. Имаме Legendary! И само веднъж Legendary. Това е летящ кит. Който прилича на тюлен по-скоро, или на морж. Това не, какво са тия неща? Не знам, забивам и твърде много. Няколко малки китчета. Това е недовършено и е на сухо. Това е гигантска звярска. Чакай, имаме по-скоро текст. Я бързо, искам да видя какво пише. Не виждам! Аз не виждам. Животни! О! Малко китче! Брат, тият кит виждали ли са, бе? Май не. Това прилича на растение. Това е някаква мравка, някаква боболечка. Да. Човек, ако нашото не спечели, не знам, в смисъл, видяхме само лоши постройки. Брат, какви са тия сирена насякъде? Мачкай! Айде! Браво, монстъре! 145 точки. Вау, разсипахме ги. Shadow Hexa яде кози. Не, не ям. Аз не съм чупакабра. Чупакабрата ядеше овце, май не е кози. И чупакабрата, тази, която съм я виждал, тя между другото мисля, че съществува. И е някакво. Това е някакво куче. Да, куче и мисля, че. Не, помня какво. Абе, брат, не ви пук. Ние си имаме монстъра, не ни трябва чупакабра. Аз тук ядем всичко. Бързо, бързо, казвай да супервотвам ли? Брат, бъдва ми! Крафт аз, добре. Не мога мърдам. Въсе не мога мърдам. Въсе. Въсе. Бъкна му играта на тоя. Въсе. В момента знаеш ли какво правиш? Човек, в момента си като хакер! В смисъл, с гърба си чупиш блокове! Какво правиш? Монстъре! Какво си ти, животно? Ало? Да. Какво правиш? Ми опитва се да се отбъгна. Айде да правим ангел, искаш ли? Ангеле... Не, картун, какво ще направим? Кой е ами да не е гъмбъл. Знам, гъмбъл го правихме, какво друго? Да не е Спонджбоб. Бързо. Не знам. Хора, ще правим Джейк the Dog. Така. Той монстъра почти го направи вече. Оп. Така, прелесно. Айде, дигай. Аз ще му направя раницата, може ли? Довери ми, сега ще му направя една от ръцете. А, така. Окей. Okay. Стой. Ей, така както аз го извих. Прелест. Да. Чай сега да го свържем. А раница, бе, брат. Еми, не може да бъде раница. Не, не, просто казвам да има нещо на гърба, защото така ще бъде твърде просто. И добре, ама направи му е вражил, защото той е шейпшифтер и може да се трансформира и си прави всичко от разтягане и такива неща. Да, ту направи, бе, ангел. Така, аз му почвам ръцете. Той няма врат, нали? В смисъл, тялото му е свързано и така. Така, това малко ми прилича на миньон. Ама нищо. Ръката му е твърде слаба, май.
Добре, дайте сега хора ние да му направим раница на гърба. От жълто като това. Не може ли кафяво? Не, той... Прат, няма да се откроява. По-добре кафяво. Добре, направи кафява. Така... Ето така една раничка. Опаля. Да има нещо. И ми хрумна нещо. Оооо! Искам да видиш само как ще му направя ципа сега. Ей тук отгоре на раницата. Секунда. Така. Това. И слагаме ципчето. Опаля. Това изглежда идеално. Тук ще му направим един раздел. Всъщност само една линия ще бъде. Ето така. В какъв цвят да бъде тя? Ето този. Така. Добре, след което ще му сложим ето тук такова. Всъщност това няма да стане добре от кабалеп. Нещо друго трябва да измисля. Добре, сетих се. Ще използвам слабчета. Оп. Ето така. И нагоре ще използвам ограда. Или всъщност стъкло може, да, стъкло може. Ето... Така. Това е раздела на раницата. Тук ще сложим... Направи отзаде, бе, брат. Чакай, ще видиш. Беличко ми трябва да си... Трябва ми синьо. Ето, опа. А, сетих се как му бяха очите. Стой. Така. И отгоре за тапа ще сложа ето това. Като бутилка вода. Тук обаче ще трябва да вдигнем малко раницата. Чакайте. Защото ми изглежда... Много обикновена. Оу, тук имаме дупка. Това трябва да е запълнено. Запълни отзад нещата, които... Окей, готово, готово, запълнено. Нека и отдолу обаче пуснем веднъж. Имаме доста време, така че спокойно ще се справим. Опаля. Отново да му върнем ципа. Това ще... То така бъгна. Окей, готово. Така. Това са му ръцете, защото могъл да се трансформира. Между другото това нещо аз не съм го гледал. Така че изцяло се доверих на монстъра. Спокойно, децата би трябвало да го обичат. Мисля. Всъщност тук мога да му тегля две линии, да не е само една. Гледайте сега. Слагаме тази. И ето тук пускаме още една. Това ще го се направя, че е някакво оръжие. Което си е направил в ръката, не знам. Окей. Харесва ми. И като цяло раница отзад, я виж отзад раницата. Мисля, че е супер. Интересно е, да. Окей, еми ние май сме готови, дори ни остана доста време. Какво да, да прави едно езиче да се плези. Чакай, гледай как ще му направим езичето, стой. Това мога ли да го използвам? Не. Не. Не, така не ми харесва, стой. А, идеално. Идеално! Какво е това? Дарвин. Не, Мики Маус. Мики Маус. Само, че той не е в този свят, мисля. Да, не е в този свят. Плюс, че пуши. О, не. Спонж Боб. Мисля, че това ще спечели. Защо е толкова тъмно тук? Отново, къщата на Спонж Боб. Ето го и нашият Джейк. Кучето. Охо, имаме епик. Не виждам легендария. Ти го държиш, е, това няма да помогне. Имахме доста епик. Adventure Time, някой го позна. О, ето един, и това е другият му приятел, нали? Да. Това е... не знам. Вау. Нека супер герой колко трябва да е. Колко анимациите не ги знаем. Овци? Какво знаме? Animal... Не, това е Ant-Man. Къде видя Ant-Man този, бе? Не знам. Да, точно се е смалил и го няма. Блокче, окей. Това пък какво е?
Нямам идея. Две топки на планета. А, това па имало постройката. Спечелихме! Майко! С 3 точки над вторите. Но първото място отново е наше. Вау, не мога да повярвам. Браво, Монстър, справихме се чудесно. Найс. Добра работа свършихме днес. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към канала на Монстър ще може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.